Не знам дали ме чуха, Васил Василев. Ако камата е там, бате, ела да забиеш тук на центъра, защото това е твоето име. Стоичков. Бате, тук да си бате. Даниел Боромиров. Георги Георгиев. Христо Янев. Веселин Минев. Петър Пенев. Петър Колев. Тончо Тонев. Христо Коилов и Георги Марков. Дами и господа, вашите познати за тези момчета. А сега искам още повече да се амбицирате и да подканите вашите любимци, ветерани.